удоволствие да се видя с вас. Беше предшествано, да кажем, от десетилетия, не е пресилено от десетилетия, мой интерес към двамата хора, които след това се превърнаха в герои на тази книга, но по-отделно. Каква е предисторията на романа? Предисторията на този роман е, че десетилетия, и то буквално казано десетилетия, ме интересува съдбата на тези двама герои, Гео Милев и Георги Шайтанов, и особено тяхното другаруване, резултат от което е невероятното списание Пламък. Много съм се занимавал с това, дори съм и писал, но не съм и допущал през живота си, че мога да напиша художествен текст за тази работа. И ако има предистория, това е тази, ако трябва да ви кажа конкретния момент или повод, беше в момента, в който се зададох елементарния въпрос, а този човек боляло го е тая рана, защото раната е била чудовищна. И понеже нищо не разбирам от медицина, се допитах до почни хирурзи и от тях разбрах, че не просто го е боляло, а го е боляло зверски. Защо ви го казвам това? Защото при тази зверска болест, болка в главата, 1/3 от черепа му го няма, окото му го няма. Той е работил по 25 часа в денонощието. Той е преодолявал тази болка, за да свърши работата, за която е предназначен неговият живот. Оттам тръгна текста на този роман. Защото това нещо го превърна Гео Милев в, или поне така мисля, в жив човек, а не в портрет от стената. Това са ученици от английска гимназия Гео Милев. Срещата с тях не е случайна. Техният патрон носи името на един от твоите главни герои. Голямо име в българската литература. Голям човек, за който мисля, че всички до излизането на твоята книга сме имали доста погрешна представа. Те са интелигентни, млади, четящи хора. Имам едно чудесно представяне, което тяхната учителка Таня Живкова написа за тях и някак се чувствам дължна да го изчета, защото иначе няма да успея да го преповторя така добре. Както казах, това са четящи млади хора, които са заявили, мисля, отдавна своето място в културното пространство и на нашата книжаница, и на града ни изобщо. Трима от тях дори вече, мисля, че вече са членове, най-младите членове на Дружеството на свободните писатели в Русе. Едната е Галена Стоянова, тук отляво стояща на теб, която преди няколко години издаде първия си роман Фрея. Другия перспективен млад човек, това е Теодор Каламов. Да, когато познавам предимно визуално. На него, доколкото разбрах, му предстои да издаде книга. Третото момиче е Ния Цветанова. Вън от упоменатите имена, така ли, че всеки един от тези млади хора тук е много чел, мисъл и по твоята книга и изобщо, и предполагам, че тази среща е изключително важна и ценна за тях, толкова колкото и за нас. Така че просто сега ще дам възможност да се случат нещата и да имате възможност да си поговорите, да си обмените своите мнения и идеи и всеки да има възможност да изкаже своя евентуално възторг от книгата, понеже аз такъв нося в себе си. Благодаря. Само да знаете това усещането. Преди да отиде в школата в Княжево да го подготвят за офицер и след това да отиде на фронта и да се случи това, което се е случило край Дойран, Гео Милев е бил един невероятно крехък, тънък, млад човек. Тази книга, ако трябва да я опиша с една дума, което всъщност е страшно трудно, бих използвала думата потресна. Макар че не съм сигурна доколко вече някой използва в наши дни тази дума днес. Тя е такава, това е книга, която като я четеш, тя те хваща за гърлото. Не можеш да спиш, докато не я дочетеш, а след като приключиш, струми се, че в теб заива дупка. А колко време ви отне да разберете всички тези неща и да съберете информацията, която сте включили в книгата? Пак ще ви кажа,
Тя информацията очевидно съм е събирал десетилетия. Да. Но въпросът е, че въпросът ви е много справедлив. Защото информацията си е информация, но превръщането и в информация за художествен текст вече означава абсолютно повторно минаване през всичко това, което до този момент съм чел, чул, видял и така нататък. Така че и много, и малко. Вероятно натрупването, а това важи за всяка професия, натрупването си казва думата, но в един момент някакъв спусък, някакво ченгелче отключва нещо и натрупаната информация започва да работи. Докато тази книга наистина им представи Гео Милев като един жив човек, нали, с всички човешки емоции, характерни за него, и наистина много ме впечатли. И другото, което ми беше смисъл, аз представя Гео Милев като един затворен човек, като един човек, който просто, нали, е бил неудобен вид, докато и си мислех, че Гео Милев и творчеството на Гео Милев се величават много, както нали се случва при много автори, докато всъщност видях, че и самия човек Гео Милев, както неговото творчество е просто една буря от емоции, което наистина много ме впечатли и ви благодаря. Нали, че... Смятате ли, че Гео Милев е наш съвременник, че живее сред нас? Съвършено точно го казахте. Съвършено точно го казахте. Затова, защото много от неговите текстове, които уви не се изучават в училище, нито пък са изучавали по наше време. Много от неговите текстове, казвам, звучат сякаш са написани сега. Не с молив или с предръжка през 24-та година, а сякаш са написани на компютъра сега. Ами ако в книгата е зададен въпрос, който всеки писател би трябвало да се зададе. Пречупват се факти, за да се създаде фикция и да се оформи в нова история, в нов свят. Една и съща нощ оживява 20-те години на 20 век. Пресъздава времето, духа, разкъсаната тъкан на обществото и войната по улиците, по горите, най-вече оная война за умовете и душите на хората. През трагичната участ на поета Гео Милев и неговия приятел анархиста Георги Шейтанов е обрисуван много срамен епизод от историята на България. Това са годините на откритата безмилостна война между властта и разните противоборстващи групи. А това, което ви заинтересува в приятелството между Гео Милев и Георги Шейтанов, само с писанието Пламък ли беше? Не. В никакъв случай. Много по-интересно беше това как тези двама души, които са бунтовници, всеки в своята сфера на дейност. Гео Милев в литературата и то по-специално в модернизма, а Георги Шейтанов в анархизма, защото той не е бил просто, да го кажем, бунтовник. Той е бил един изключително ерудиран, високо образован човек, независимо от това, че не е завършил дори и прогимназия, с страшно много литературни интереси и великолепен публицист. И това е, вероятно, платформата, на която те са се срещнали. И постепенно са доближавали не просто позициите си, а животите си, за да се отидат по едно и също време и на практика заради едно и също нещо. За щастие, мога да кажа, че успях да разбера Гео Милев, преди да се докосна на тази книга, но след нея много визите ми се промениха, включително за самата епоха. Няма къде да прочетеш тези неща. За самия автор най-вече, че той всъщност е бил един приятен шегаджия, много саркастичен. След тази книга ми остана впечатлението за неговата страст. Това е думата за Гео Милев. Страстта, с която живее, с която обича семейството си и ги защитава. Страстта му, дори как се възмущава и как ругае и защитава всичко, в което вярва. Хладнокръвието му, с което прие присъдата си, въпреки че това беше изключително приятен момент. И като цяло това е една наистина страхотна книга. В тези спомени го нямаше живия човек. Само тук-там между редовете може да прочетеш, например, че той е обожавал двете си дъщери. Че той не е давал на никого да ги облича. Не да ги бистра. Той се е грижал за тях като повече от Мила Керамова. Някакво съответствие между моя човешки модел, вашия и този на Гео Милев в книгата ви. И сега чуйте стихотворението.
Сенки в светлината на Христо Карастоянов и неговата книга. България, Гео и Шейтанов и Гешев, убийците стояги. В една и съща нощ. България, град на поети и лепи, чужди фронтове и дирекцията на полицията, общи гробове. В една и съща нощ. България, дух, пламенност, талант, приятелства и примитивизъм, страх, врагове. В една и съща нощ. Струшени са фенерчетата на светулките, нощ без съмване, това е България. Сега ще прочета стихотворението, което написах специално за повода. Казва се една и съща нощ. Животът е неясен кръговрат, като бездънна зимна вечер, като прашен летен път и неизпята песен. Ще бъде пролет, после май. Накрая идва пъстра есен. Земята все очаква рай, животът да е лесен. Аз все искам да се върна в една и съща нощ. Там и смърт да ме прегърне, ще й дам живот с любов. Така от моя клас 12 клас даряваме това цвете. Благодаря. И специален подарък от мен, ако не е много нахално. Така ли? В. Винаги съм бил в Б клас. Рисунката е от Б клас. Така, видяхте? Цветето е от Б клас и аз съм от Б клас. Знаеш, че ще има и Б. С общи усилия и много се радваме. Много благодаря за това представяне и аз нося моята книга. Ми е нахално да ви я подаря. Тя е съвсем в различен стил от това, което ви сте написали, фентази, но тъй като аз съм твърде малко още, нямам никакъв опит по-така зрял. И тогава написахме с 13, така че е логично да е написана с въображение и фентази, така че мога да ви я подаря и да, Според Георги Шейтанов, властта, каквато и да е тя, никога няма достоинство да признае грешките си. Разбира се, че е така. Колкото по-често се виждаме по книжарници, толкова по-добре. Още веднъж ще кажа това, което съм преписал на Гео Милев. Четете умни книги днес, за да не ви се налага утре да четете забранени книги. Много лесно става. Много лесно става да изчезнат книгите. Може би някой е чел 1984 година Джордж Оруел. Там всичко е много точно казано. Така че четете умни книги днес, деца, за да не ви се налага утре да четете забранени. Много ви благодаря.